Ревността често изглежда като въпрос, свързан с другия. Какво прави той? С кого пише тя? Обича ли ме още? Но много често ревността е въпрос към самите нас. Достатъчен ли съм? Струвам ли си? Заменим ли съм? Ревността не е слабост, а е сигнал. Обикновено е свързана с ранни преживявания. Когато сме се чувствали пренебрегвани, отхвърляни или изоставени. Не винаги помним тези моменти съзнателно, но тялото и психиката ни ги помнят. Когато се появи ревност, умът шепти: ще останеш сам, ще бъдеш заменен. И ние започваме да четем всяко съобщение, всеки поглед, всяко мълчание като заплаха. Истината е обаче, че колкото повече се опитваме да контролираме другия, за да потушим страха си, толкова по-малко се чувстваме обичани. Защото истинската сигурност не идва от това, че държиш някого под око. Идва от това, че вярваш, че си достатъчен, дори ако другият си тръгне.